клуб, винаги сме на първото място в групата, в която сме. Така че гоним си промоция и първото нещо, което трябва да е да сте здрави, защото чака ни много сериозна работа. Виждате, започваме, може би сме първия отбор в, на това ниво. Дори и в Бегово, мисля, че само един отбор е започнал. Защото наистина ни предстои много работа във всяко едно отношение. Спортно-технически, както и в, в момента работим и по селекцията. Знаете, до 31 януари е отворен първият прозорец. Надявам се да привлечем момчетата, които искаме, за да може конкурентността в отбора да бъде на ниво. Знаете, разделихме се до момента с двама човека, двама футболисти, така че привличаме в момента нови футболисти. Момчетата, които сте тук, с изключение, доколкото имам информацията, Мартин Газиев и един от новите футболисти, да, вече са тук близко до на 100 км от Созопол, понеже имат много тежък преход от, знаете, год се дълчим от тук. Уилфред ще се включи в четвъртък. Всъщност това е. Утре и на 10 очакваме още един нов футболист. Така че работим си по селекцията. Останалите момчета сте тук. Това е от мен. Най-важното нещо е да сме здрави, за да се свършим работата и да постигнем целите си. При нас никога няма на всяка цена. Тази думичка я забравете. При нас искам първо да работим здраво всеки един от вас така както трябва. Оттам нататък целите си ги постигаме. Това е хубавото при нас, че го няма напрежението. Ако успеем, успеем. Сами сме в битката, помощ отстрани от никого, сами ще постигнем целите си. Така, айде треньорите да вземат чашките, Петър, шампанското. Така, само за момент. Не дейте бързо да ги отварят. Спрете така. Знаете, че проведохме една анкета. Която анкета се оказа изключително за първи път, може би, така в посещенията, огромен интерес. Не коментирам харесванията, които са над 9000. Чистите коментари с име, което нас ни интересуваше, до четвърти. Спрели сме коментарите, които са след четвърти, са 944 гласа. Огромна битка имаше между двама от футболистите. Значи вече информацията е изнесена в Facebook страницата. На първо място и футболист за 2018 година в нашия отбор е Антонио Ласков. Втори на много малка дистанция, мисля, че около 12 гласа е разликата, Кристиан Иванов. Трети, в топ 6. Третият е Мартин Газиев. Четвъртият е Уилфред. Петият е Мир Баев. И шестият е Степан Слън. Това е шестите момчета. Наистина много по анкета, която се прави всяка година. И така. Антонио Лад. Айде. И една хубава торта. Тортата пише футболист на годината. Браво. Така че, поема и не. Ще почерпиш момчетата после. Така, относно организацията, треньорите ще ви запознаят, но само ви я нахвърлям. Започваме днес, цялостната програма е изнесена, знаете си я. Контролните срещи, абсолютно всичко. Така че всичко ви е написано, начертано по дни, по часове.
и работим. Да се почерпиме. Стерчо, раздавай чашки на всички. Раздавай какво на всички. Дай на всички чашки. Можете ли? Не, това се скъса. Отвим го на тяло така. Хайде го вето. Не, магите, това не е. Дайте. Нищо, нека само просто да излезем, за да снимам.